How to become a true Christian. Bulgarian language part 1. Човек не разбира духовната част от себе си. Той свързва всичко с физическата си част. От райската градина ви беше казано, че физическата част е направена от пръста на земята. А духовната част идва от дъха на живота от Бог. От фразата дъх на живот животът означава вечност. Освен това фразата дърво на живота беше за физическата част на човека. Но човекът яде от дървото на забранения плод. Божията заповед към Адам беше ясна, да не яде от дървото за познаване на доброто и злото. Ако го направиш, със сигурност ще умреш. Но Адам не се покори на Бога и яде от него. Физическата част на човека съгреши, защото духовната част дойде от Бог. И така, Адам и Ева бяха изгонени от градината. Защото Бог не искаше те да ядат от дървото на живота. Да, змията убеди Ева да яде от забранения плод и Ева убеди Адам. Физическата част от наказанието на човека беше да се върне в пръста на земята. Бог не е споменал наказанието за духовната част на човека, но знаем, че духът се насочва към вечно осъждане. Първоначалният дух вече не може да бъде свързан с Бог. Господ Бог каза на змията в Битие 3:15 и ще туря вражда между тебе и жената, и между твоето семе и нейното семе. Той ще ти нарани главата, а ти ще му нараниш петата. Веднага трябваше да разберете, че пише семето от жената, но знаете, че семето идва от мъжа. Има чудо, което ще се случи. Трябва да знаете, че Бог ще направи нещо в зачатието на жената. Много от вас знаят, че семето е Исус. От събитията в райската градина знаете, че човекът е ходил с Бог, но е бил чист и без грях. Всеки се ражда в грях поради греха на човека в райската градина. Знаем, че нашето физическо тяло ще умре и знаем, че физическото не може да угоди на Бог. Първоначалният дух се насочва към осъждане, което означава ада. Ние знаем, че семето на жената ще бъде чудо при зачатието и физическият мъж не е замесен. Виждаме, че семето на жената е Исус. Ние знаем, че семето на жената трябва да направи нещо с първоначалния дух. За да може човекът да има вечен живот с Бог духовно. За да бъде ясно, тези в Стария Завет не можеха да имат вечен живот с Бог, защото имаха първоначалния дух. Първоначалният дух се насочва към вечно осъждане. И тяхното физическо тяло ще умре. Бог би могъл да ги благослови само с дълъг физически живот. Но пророците и тези, върху които дойде Святият Дух и те станаха светии, ще имат вечен живот с Бога. Ето защо децата на Израел бяха наречени физически праведни вярващи. Те можеха да имат само дълъг физически живот, но не и духовен за Бог. Това е публикация, която написах за моите групи във Фейсбук. Ще нарека духа, който си роден с първоначалния дух. Първоначалният дух е опетнен, защото Адам и Ева са яли от забранения плод, поради което сте родени в грях. Всеки в Стария Завет има оригиналния дух. Те не биха могли да бъдат благословени духовно, освен ако Бог не ги е избрал за конкретна задача. Йоан Кръстител имаше определена задача. Той имаше невероятна благословия. Лука 1:15 заявява, че той също ще бъде изпълнен със Светия Дух, още от утробата на майка си. Давид имаше определена задача, но се страхуваше, че Бог ще я отнеме заради греха му с Вицавее. Псалм 51:11 гласи: не ме отхвърляй от присъствието си и не отнемай Светия си Дух от мен. Проповядването и учението от Стария Завет не може да ви даде духовна благословия.
Трябва да знаете истината и да се подчинявате на истината в Новия Завет. Разговорът между Исус и Никодим беше за вярващ във физическата праведност с оригинален дух. Трябва да имате духа на Христос. Духа на Бог и духа на истината, за да влезете в Царството Божие. Бог се опита да накара децата на Израел да станат светии. Изход 19, 5-6 гласи сега, прочее. Ако наистина слушате гласа ми и пазите завета ми, тогава вие ще бъдете специално съкровище за мен над всички хора, защото цялата земя е моя. 6. Вие ще ми бъдете царство от свещеници и свят народ. И т.н. Подобен пасаж от писанията в Новия Завет е предназначен за езичниците. 1 Петрово 2, 9-10 гласи: но вие сте избрано поколение, царско свещенство, свят народ, негов собствен народ, за да можете да провъзгласявате славата на този, който ви извика от тъмнината в своята чудна светлина. 10 които някога не бяха народ, а сега са Божи народ, които не бяха помилвани, но сега са помилвани. Царството на свещениците в Стария Завет и царското свещеничество в Новия Завет са учители и водачи. Те са отделени от свещения народ. Семето на жената беше Исус. Матей 1, 18 гласи: сега раждането на Исус Христос беше както следва, след като майка му Мария беше сгодена за Йосиф, преди да се съберат, тя беше намерена бременна от Светия Дух. 1 Йоаново 5, 6 гласи: това е този, който дойде чрез вода и кръв, Исус Христос, не само с вода, но с вода и кръв. И Духът е този, който свидетелства, защото Духът е истина. Лука 2, 52 И Исус нарастваше в мъдрост и ръст, и в благоволение пред Бога и хората. Матей 3, 13-1-7 Тогава Исус дойде от Галилея при Йоан на Йордан, за да бъде кръстен от него. 14 И Йоан се опита да му попречи, като каза: трябва да бъда кръстен от теб, а ти идваш ли при мен? 15 Но Исус в отговор му каза: остави сега, защото така ни подобава да изпълним цялата правда. Тогава той му позволи. 16 След като се кръсти, Исус веднага излезе от водата. И ето, небесата му се отвориха и той видя Божия дух да слиза като гълъб и да каца върху него. 17 И внезапно дойде глас от небето, който каза: този е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение. Езичниците не трябва да изпълняват цялата правда. Ние сме под диспенсацията на Новия Завет. Не се нуждаем от физическо водно кръщение, за да станем християни или светци. Книгата на Матей използва фразата Божий дух, а другите евангелски книги използват Светия дух или духа. Исус не се нуждаеше от духа на Христос. Защото Той е Христос и не се нуждаеше от духа на истината, защото Той е истината. Марко 1, 10 гласи: той видя небесата да се разтварят и духът да слиза върху него като гълъб. Лука 3, 22 И Светият дух слезе в телесна форма като гълъб. Йоан 1, 32 Видях духа да слиза от небето като гълъб. Лука 3, 23 Самият Исус започна своето служение на около 30 години. Както се предполагаше, син на Йосиф, син на Или, Марк 1, 14 След като Йоан беше хвърлен в затвора, Исус дойде при Галилея, проповядвайки благовестието на Божието царство. Лука 4, 43 Но той им каза: трябва да проповядвам Божието царство и на другите градове, защото за това съм изпратен. Йоан 3, 3 Исус в отговор му каза: истина, истина ти казвам.
Ако някой не се роди отново, не може да види Божието царство. Матей 4:17. От тогава Исус започна да проповядва и да казва: покайте се, защото наближи небесното царство. Матей е единствената книга в Новия Завет, която казва, че Исус е проповядвал небесното царство. Това е невярно твърдение. Исус проповядваше и поучаваше Божието царство. Евангелието на Лука ви казва, че Божието царство е проповядвано от Йоан Кръстител. Лука 16:16. Законът и пророците бяха до Йоан. От тогава се проповядва Божието царство и всички се стремят към него. Освен това Исус изясни в Лука 4:43, че е изпратен да проповядва Царството Божие. В Матей 6:31-33 се казва: затова не се безпокойте, като казвате: какво да ядем, или какво да пием, или какво да облечем. 32. Защото след всичко това езичниците търсят. Защото вашият небесен Отец знае, че имате нужда от всички тези неща. 33. Но първо търсете Божието царство и Неговата правда и всичко това ще ви се прибави. За да бъдем като Исус, трябва да проповядваме и учим от Новия Завет Божието царство. Преди Исус да бъде разпънат на кръста, учениците вървяха с Него като физически праведни вярващи, все още носейки първоначалния си дух в себе си. Много вярващи са били учени до момента, в който Исус е бил разпнат на кръста, но след това вярващите не са били учени на истината за Новия Завет. Исус на кръста в книгата на Йоан 19:30 заявява и така: когато Исус получи киселото вино, Той каза: свърши се. И като наведе глава, предаде духа си. Матей 27:51-53 гласи тогава: ето, завесата на храма се раздра на две отгоре до долу, и земята се разтресе, и скалите се разцепиха. 52 и гробовете се отвориха. И много тела на починалите светии бяха възкресени. 53 и като излязоха от гробовете след неговото възкресение, те влязоха в светия град и се явиха на мнозина. Това са старозаветните светци, които не говорят на езици. Това би направило изявлението на Павел в 1 Коринтияни 12:30 вярно. Всички ли имат дарби за изцеление? Всички ли говорят на езици? Всички ли тълкуват? Също така. Това би направило твърдението на Исус в Марко 16:17 вярно. И тези знамения ще следват онези, които повярват: в Мое име те ще изгонват демони, ще говорят на нови езици. Исус казва, че тези, които Той кръсти със Святия Дух, ще говорят на нови езици. Въпрос: защо не разпознаха Исус след Неговото възкресение? Йоан 20:14 гласи сега, когато тя каза това. Тя, Мария Магдалена, се обърна и видя Исус да стои там и не разбра, че това беше Исус. Лука 24:15-16 гласи: и така, докато те, двама ученици вървяха, разговаряха и разсъждаваха, самият Исус се приближи и тръгна с тях. 16 на очите им бяха сдържани, така че не го познаха. Лука 24:36-37 гласи сега, когато те, учениците, казаха тези неща, самият Исус застана сред тях и им каза: мир вам! 37. Но те бяха ужасени и уплашени и мислеха, че са видели дух. Исус беше на около 33 години, когато беше разпнат на кръста. Духът ви расте до максимум 20 години. Исус изглеждаше приблизително 13 години по-млад, отколкото когато умря на кръста.
Бог ме благослови да видя как духът на жена ми върви редом с нейното физическо тяло. Жена ми беше на 60 години и имаше проблем с ходенето, но духът й ходеше с перфектна поза. Духът й изглеждаше на около 20 години. Бог изпрати Исус да проповядва Царството Божие, Лука 4, 43, и Исус изпрати учениците да проповядват и учат Царството Божие. Мнозина пропуснаха значението на това писание. Йоан 20, 21-22 казва, че Исус отново им каза: „Мир вам! Както Отец изпрати мене, така и аз изпращам вас.“ 22 И като каза това, духна върху тях и им каза: „Приемете Светия Дух.“ Светият Дух е администратор на всички добри духове. Те получиха Духа на Христос, началото на духовно праведните вярващи. Трябва да разберете, че Господ Бог вдъхва дъха на живота, първоначалния дух, и Исус вдъхна своя дух, Духа на Христос, върху учениците. Когато Исус диша върху учениците, две неща се случват близо едно до друго. Духът на Христос влиза в тях като техен спасител и техните първоначални духове стават новосъздадени духове, потопени в Духа на Христос, живата вода. Те бяха кръстени в името на Исус и станаха ново творение. Да, Бог осигури начин вашият новосъздаден дух да бъде кръстен с жива вода. 2 Коринтияни 5:16 гласи: „Следователно от сега нататък ние не гледаме на никого според плътта. Въпреки че сме познавали Христос по плът, сега вече не го познаваме.“ Римляни 8:7-8 гласи: „Тъй като плътският ум е вражда срещу Бога, тъй като то не се подчинява на Божия закон, нито може да бъде.“ 8 И така, тези, които са по плът, не могат да угодят на Бога. 2 Коринтияни 5:17 гласи: „Следователно, ако някой е в Христос, то е ново създание, старите неща са отминали, ето, всичко стана ново.“ Духът на Христос е единният дух към Отца. Ефесяни 2:17-18 гласи: „И той дойде и проповядва мир на вас, които бяхте далеч, езичниците, и на онези, които бяхте близо, юдеите.“ 18 Защото чрез него и двамата имаме достъп чрез един дух, Дух на Христос до Отца. Великото поръчение. Матей 28:19-20 заявява: „Прочее, идете и научете всичките народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух, 20 като ги учите да пазят всичко, което съм ви заповядал, и ето, аз съм с вас винаги до свършека на света.“ Марк 16:15-18 гласи: „И той им каза: „Идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяко създание. 16 Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен, а който не повярва ще бъде осъден.“ 17 И тези знамения ще придружават онези, които повярват в Мое име, те ще изгонват демони, ще говорят на нови езици, 18 ще хващат змии, и ако изпият нещо смъртоносно, то в никакъв случай няма да им навреди. Ще възлагат ръце на болни и те ще оздравяват. Голямото поръчение в Матей и Марк са определението за християнин. Мнозина не ми повярваха, когато казах, че трябва да знаете и да повярвате в истината за вашето спасение, преди да получите духа на истината. В Ефесяни 1:13 се казва, че на него вие също се доверихте, след като чухте словото на истината, благовестието на вашето спасение, в когото също, след като повярвахте, вие бяхте запечатани със Светия Дух на обещанието. Йоан 15:26 заявява: „Но когато дойде Утешителят, когото ще ви изпратя от Отца, Духът на истината,
който изхожда от Отца. Той ще свидетелства за мен. Йоан 16:13 заявява обаче, когато Той, Духът на истината, дойде, Той ще ви води в цялата истина, защото Той няма да говори от себе си, но каквото чуе, ще говори. И Той ще ви каже нещата, които предстоят. Деяния 1:4 заявява и като се събра заедно с тях, Той им заповяда да не напускат Ерусалим, но да чакат обещанието на Отца, което, каза Той, чухте от мене. Лука 24:46-49 заявява тогава Той им каза, така е писано и така беше необходимо Христос да страда и да възкръсне от мъртвите на третия ден. 47 и да се проповядва покаяние и опрощаване на греховете в Неговото име до всички народи, като се започне от Йерусалим. 48 и вие сте свидетели на тези неща. 49 ето. Аз изпращам върху вас обещанието на моя Отец, но останете в град Йерусалим, докато се облечете с сила отгоре. В Деяния 2:1-4 се казва, че когато денят Петдесетница настъпи напълно, те всички бяха единодушни на едно място. 2 и внезапно се чу шум от небето, като на силен вятър, и изпълни цялата къща, където седяха. 3 тогава им се явиха разделени езици, като огнени, и по един седна на всеки от тях. 4 и всички се изпълниха със Светия Дух и започнаха да говорят на други езици, както Духът им даваше да говорят. Мнозина не знаят, че първоначалният дух на човека в човека идва с дъха на Бог или Исус. Битие 2:7 гласи: И Господ Бог създаде човека от земна пръст и вдъхна в ноздрите му жизнено дихание, и човекът стана живо същество. Йоан 20:22 гласи: И когато той каза това, той духна върху тях и им каза: Приемете Светия Дух, който е Духът на Христос. Деяния 2:2 гласи: И внезапно се чу шум от небето, като на силен вятър, и изпълни цялата къща, където седяха. Исус диша върху тях от небето. Можете да видите и чуете кога вярващите получават Светия Дух, защото говорят на други езици. Позволете ми да бъда много ясен относно тези, които скачат нагоре-надолу и тичат наоколо. Това са физически емоции, не духът. Деяния 2:33 гласи следователно: Бидейки издигнат до дясната страна на Бог и получавайки от Отец обещанието на Светия Дух, Той изля това, което сега виждате и чувате. Лука 11:13 казва, че ако вие, бидейки зли, знаете как да давате добри дарове на децата си, колко повече вашият небесен Отец ще даде Светия Дух на онези, които искат от Него. Святият Дух пада върху езичниците. Деяния 10:4-3-46 заявява, че за Него всички пророци свидетелстват, че чрез Неговото име всеки, който вярва в Него, ще получи прощение на греховете. 44 Докато Петър още говореше тези думи, Светият Дух слезе върху всички, които чуха Словото. 45 И онези от обрязаните, които повярваха, всички, които дойдоха с Петър, бяха удивени, защото дарът на Светия Дух беше излят и върху езичниците. 46 Защото ги чуха да говорят на езици и да величаят Бога. Този следващ стих обърква много езичници. Деяния 10:47 гласи: Може ли някой да забрани на водата да не се кръстят тези, които са получили Светия Дух, както и ние? Семейството на Корнилий е получило Светия Дух, но Петър иска да ги кръсти с вода като евреите. Бог изяснява,
че водното кръщение не е за езичниците, защото те вече са получили Светия Дух. Павел, учителят на езичниците, заявява в 1 Коринтияни 1:17, защото Христос не ме изпрати да кръщавам, но да проповядвам благовестието, не с мъдрост на думите, за да не се обезсили Христовият кръст. Нещо важно се случи с учениците в глава 11 от Деянията. В Деяния 11, 25-26 се казва, че тогава Варнава заминава за Тарс, за да търси Савел. 26 и като го намери, заведе го в Антиохия. И така. В продължение на цяла година те се събираха с църквата и учеха много хора. И за първи път учениците са били наречени християни в Антиохия. Учениците се наричат християни, Бог ги отделя от вярващите. Но вярващите днес си мислят, че са християни. Духовните характеристики на учениците ви казват, че те са различни от вярващите. Духовните характеристики са: учениците са получили истината за Божието царство като вярващи. Учениците получиха духовно спасение, Духа на Христос, в Йоан 20:22. Техните духове бяха кръстени с жива вода. След като получиха Духа на Христос, те се подчиниха на истината на Божието Слово. Учениците бяха кръстени със Светия Дух. Деяния 2:4. Те получиха Духа на Бог и Духа на истината сега. Те говореха на езици, докато получаваха Божия Дух, защото не можете да имате едното без другото. Те станаха истински поклонници, както се казва в Йоан 4:23. Но идва часът, и сега е, когато истинските поклонници ще се поклонят на Отца в дух и истина, тъй като Отец търси такива, които да му се поклонят. Учениците учеха истината на другите и бяха наречени християни в Деяния 11:26. Учениците учеха истината на другите, което съвпада с писанието Ефесяни 1:13. В Ефесяни 1:13 се казва, че на него вие също се доверихте, след като чухте словото на истината, благовестието на вашето спасение, в когото също, след като повярвахте, бяхте запечатани с обещания Свети Дух. Исус научи учениците на Словото на истината и след като бяха кръстени със Светия Дух и говореха на езици, те научиха Словото на истината на други. Цикълът продължи. Докато физически праведни вярващи не убиха всички истински християни и светии. От този момент нататък никой не можеше да преподава истината, за да може някой да получи Духа на истината. Това е проблемът днес, вярващите не знаят истината. Да, някои са били кръстени със Святия Дух, но Духът на истината не е бил проявен в тях, защото не са получили Словото на истината.